3 признака, че детето ти е претоварено емоционално. Ако детето ти напоследък плаче често за нещо уж малко или се затваря в себе си, остани с мен. Това може да е знак, че просто не му остава сила да се справя с всичко. Първо, избухвания без причина. Вчера разля малко сок и избухна в плач. Или се ядоса, че чорапите не били същите. Това не е каприз. Това е уморено дете, което не знае как да каже «не мога повече». Как да реагираш? Спри за момент и кажи: виждам, че си ядосан и съм тук за теб. Повярвай, това е най-силното нещо, което можеш да направиш. После, проблеми с съня. Заспива трудни, буди се нощем, идва при тебе в леглото, не е просто инат. Мозъкът му още дъвче емоции от деня. Решението. Направи вечерта тиха, без екрани, прегръдка, история, тишина, просто присъствие. И трето, или се изолира, или не иска да се отдели от теб дори за секунда. И в двата случая казва: имам нужда от теб, но не знам как. Не го отблъсквай. Дай му 15 минути само за него. Без телефон, без бързане. Само ти и то. Това е сигурността, която лекува. Ако разпозна детето си в някой от тези признаци, не си сама, не си сам. Децата ни не търсят съвършения родител. Те търсят свързаност. Запази това видео и ми напиши в коментар: случвало ли ви се е вкъщи? Ще ти отговоря.